няма какво да кажа. Хубавото е, че спечелихме, можеше и по-удивително, но важно бях трите точки да тръгнем с победа. Както знаете, отворим се за първата щитица и за по-горите места. Ние ще правихме малко крачка към тази цел. Трудно беше като че ли срещу отбора на Славия, доста тичка белите футболисти. Да, да, Славия има мали футболисти, добър отбор е, играха тактически добре, опитват се да играят футбол. Така виждате, че те имат доста българи в състава, което е хубаво за български футбол. Хубавото е, че днес нямаха ден, така и пак казвам, най-важно беше победата. Благодарим.